няма забавление, няма нищо. Когато това го отняма, тогава на него обикновено ще го стане ясно. Те хората в центъра го разбраха точно по този начин. Да, в центъра на хората. В центъра на София, да, го разбраха точно по този начин, буквално. Това е отговора. За мен лошото на българина е, че докато не му дойде яйцето до задника, той не се задейства, а вече дошъл до задника, той е до толкова вече законово облечено, че ще излезе оттам с... Че утре хората няма да имат интернет и ще се чуят защо и ще видят както стана долу в център, нямаха нито телевизия, нито телефони, нито интернет, нищо нямаха. И тогава се оплакваха и какво стана? В момента пак стана затишие, защото дойдоха изборите и в момента в София малко така затихна работата. Ще минат изборите, ще продължат да режат кабелите и какво ще правят тогава? Това искаме да предупредим всички, че всъщност това затишие сега е затишие пред буря. Защото едни такива действия в предизборна обстановка си чисто проба самоубийство за това, което го прави. Явно управляващите не им се иска да се самоубиват, но бъдете сигурни, че минали си изборния ден, вече всички сме на течение по отношение на кабел, не само на кабел. Нека разберат управляващите, след като в момента те не искат да ни обърнат внимание. Ние ще се бориме докато ни обърнат внимание, но ако не ни обърнат до изборите, нека разберат на изборите какво ще стане. Точно така. Защото, извинявайте, обаче интернет обществото има сили, не са малко сили, ние имаме много абонати, ние имаме много приятели, които ни разбират. Ще направим всичко възможно това нещо да стигне до тях, да е ясно кой и по каква причина го прави наш проблем, въпреки че той е проблем на държавата. И този път ще гледам бюлетината с две очи. Да, с лупа ще гледам. Да гледат управляващите в момента, се опитат да се поправят преди изборите, а не само да ни обясняват как се строят всичко в бъдеще време ще стане още, ще стане, ще стане. Аз нямам против магистралите, чудесна магистрала между Перник и София, но всичко трябва да бъде в синхрон. Значи аз не мога да се зарадвам на тази магистрала, която бизнесът ми е застрашен и ти режат стълба, на която седиш. Аз освен същото, което беше, когато откриваха магистралата, аз исках да ходя да я видя, но не ми позволиха да видя откриването. Само господин Борисов и неговите... Ти си бил сигурно от служкуващите тогава. Не съм бил от служкуващите. Исках да отида да видя магистралата, защото нещо хубаво, нали, рядко се откриват нови магистрали, исках да видя нещо хубаво, обаче и това не ми се пусна. Между другото, на запад, като си говорим за магистрали, на запад всяка магистрала, като се прави специален провод, в който да се инсталират и кабели. Да, точно така, да. Комуникационни. Мостове, тунели... Познаете какво стана с тази магистрала? За да се поевтини магистралата и да не е толкова скъп и да може по-бързо да се изгради, няма такова нещо. Тоест има до някъде, от някъде натам. Къде ще било направено? Няма, точно. После вече довърши. Ето виждате ли, значи тогава, когато може да се прекара кабел и да се направи всичко както трябва, някой решава, че поне трябва да стане бързо в неговия мандат и по-ефтино. Режеме, какво режеме? Комуникационните кабели режеме. Така е, да. И това е общо взето да ви кажа, което аз имам да казвам. Ако имате някакви други... Да кажем, всъщност докъде дойдоха нещата? До никъде. Общината абдикира, обявявайки господин Диков по телевизията, че тези шахти не са собственост на общината. С това той си изми ръцете и каза, че общината всички си няма мият общ проблем. Всички си мият ръцете. Най-гадното ми е на ръцете, знаете ли кой? Изработването на лобистки закон. Значи в момента сме в положение някой да ни е казал да спреме въртането на земята и ние да не можем и да ни държат отговорни за това. В момента някой друг му е казал, че трябва да контролира тия, на които са поставени такива невъзможни за изпълнение цели и той контролира това, защото той е държавен служител. След него и потоп. Той утре, ако му каже, той ще изривява и сгради, и ще реже и дървета. Него е каквото шефа му каже, не какво трябва да прави на базата на здравия разум. В този момент сме в момента ние. Има сега проект на нов закон, аз и това му очудва много каква е тази припряност на ДНСК, при условие, че има съществени промени в закона за електронните съобщения, които предстои буквално да бъдат внесени до месец-два. Представете си, че в новия закон пише, че няма да има нужда да се полагат тия кабели под земята, ама извинете, преди 20 дни ДНСК отрязала вече кабелите. Извинявайте, момчета, не знаехме, че новия закон ще пише. Айде, вложете още едни 200-300 хиляди. Колко са за вас тия пари да си отворят и кабели?
Да, и ние сме загубили вече клиентите, те ще са отишли вече към монополиста Да, и вече се чудиме какво ще правим. Има ли някакво решение? Аз мисля, че е хубаво да напишем една петиция да направим. И всички, които мислят и искат да имат свободен интернет и по-ефтин, да участват в нея, да я внесем в парламента с искания. Трябва законовата база да стане в крак с прогреса да бъде. Не да ни спира и да ни връща в миналото коле. И в крак с проблема трябва. Ние направихме всичко възможно. Ходихме на всички възможни обсъждания на закона. Явявахме се по интервюта, по телевизия, опитвахме се да обясняваме на кого ли не, какво ли не. В крайна сметка, ако закона не се промени така, че да реши нашия проблем, винаги ще сме на течението на едни чиновници, които ще искат да ни глобяват с едни актове, както правят в момента. Беше много странно как обаче навсякъде ние, както ти и аз и той опитвахме навсякъде по медиите, много едностранчиво се излъчват нещата. Много неща се отрязват, ако забелязвате всички, защото нещо медиите са много настроени срещу доставчиците също. Аз това не мога да го разбера. Ние не сме част от проблема, а сме част от решението. Ние искаме да помогнем да разрешим проблема на всички, а не да създадем проблем. Значи медиите, аз съм имал доста контакти с медии, аз ги разбирам в известна степен и тях. Те такива като нас всеки ден виждат десетки. Всеки е със своите проблеми, всеки е със своите решения, всеки е със своите трудности. Те не могат да вникнат достатъчно дълбоко в проблема за толкова малко време. И най-лесното, което се прави е да повтаряш като попагал. Значи някой казва, никъде в Европа няма кабели във въздуха и те повтарят всичките едно и също. Няма. А като им покажеш, както в нова телевизия, ето ви Япония, ето ви Щатите, ето ви... там няма регулации, примерно в Англия няма един ред записан, че трябва да се вкарат под земята кабелите. В Германия също, в Италия също. Но някой там казва, че няма такова нещо в Германия. Добре, вие питахте ли как и защо го няма? Защото там има държава, там има община, която предварително, построяйки нещо, тя му прави инфраструктурата и ти вече отиваш и го ползваш. За това няма. А не, че е забранено да го има. Не е забранено да го има. Добре, имаме един въпрос на зрител. Колко доставчици на интернет се включват във вашата инициатива? Къде? В България? В България. Ами аз така на първо четене мога да се сета за поне 30. Като някои от тях са доста големи. Значи говорим за Хасково, фирма, която държи 10 града. Говорим за Югозападна България, фирма, която държи 10 града. Говорим за София, няколко фирми. Говорим за 3/4 от Перник. Значи това не са малко хора, и продължават да се присъединяват. И продължават да се присъединяват хора, които виждат, че нещата са действително отиват на много зле. Защото ти унищожаваш бизнес в години на криза, когато трудно се намира работа, когато ти си единственият бранш, който е извън криза и работиш на пълни обороти, те искат и тебе да те унищожат и да ти изпратят в небите. Дори това не е извинение. Дори да не бяха години на криза, пак... Не бе, нали иначе казвам, аз сме в криза, затова нещата не върват, нали, ами ето едно нещо върви, защо не го оставите да се върви? И според мен пак всичко идва от тази графика, където и начертах. На единия му падат разходите, приходите с 70%, а изследванията показват, че в следващите 5 години се дигнат приходите с няколко пъти. Добре, те ти Вилмаком сега нали се продадоха? На кой? Продават се в момента някакви албанци или... Не, още не са се продали. Но се говори за продажба, защото имат над 1,3 милиарда дългове. Евро. Никъде не съм прочел да се готвят да се продадат. И казаха го набързо по телевизията. Казаха го по телевизията и по вестниците излезаха. Честно казано, едва ли вятър. Знаете ли кой ми стана много интересно? Другото на интервюто в Господарния фирма, на които ние сега ще пишем също. Стана ми интересно представителя, менеджера на Viva.com, който говореше много странно. В едни търговски отношения винаги има... Милен Нинов. Да, Милен Нинов, господин Милен Нинов. В едни търговски отношения винаги имало страдаща страна. Ето, чисти отношения. Страдаща страна... Той първо за мен не е менеджер. Това е един робот от Междузвездни войни, който е изтъпанчен там отпред да говори глупости на тия, които го слушат.
Страдаща страна, значи в закона за задълженията и договорите няма дефинирана страдаща и не страдаща страна. Има търговски Там има отношения. взаимно изгодни отношения. Точно така, да. Тук отношенията обаче не са взаимно изгодни по три причини. Първо, това е монополист и държавата те набутва в неговите уста. Второ, присвоил си е подземната кабелна мрежа. И трето, въобще не става въпрос за наемни отношения. Става въпрос за еднократно обезщетение, както е по закон за електронните съобщения. Те там това не са го и чули. И те трябва много да страдат от това, ако има държава в тази държава. Да. Нали? Ако има антимонополна комисия, трябва много да страдат. Ако има КРС, трябва най-много да страдат те. Място Обаче, няма защо. понеже ги няма тия, поне са едни чиновници, които някой чака да ги нали, там уведоми за това нещо, те не могат да се самосезират, те трябва да бъдат сезирани и нищо не става. И затова те си правят с нас каквото си искат. Аз затова много се ядосам на колегите, които са се съгласили да почнат найми на ЧЕС или на тролейбусен транспорт или дори и на Viva.com, защото реално те се набутват сами в техните уста. Защото тук има два договора. Единият е закон за електронните съобщения, другия е закон за задълженията и договорите. Позлезе дето закон за задълженията и договорите не е престъпление да сключиш договор с нещо, за нещо с някой, при условие, че примерно договора не е с предмет, ти да ми доставиш хероин, аз да го продавам. Ама той е измама договора, той е измама. Да, не свързва с престъпна дейност, ти си му даваш пари. Значи те казват така, третира се така от съда. Щом е договор, той има силата на закон за страните, които го встречат. Така обаче ти си принуден да го направиш. Защо? А как вкарваш кабелите? Защото инфраструктурната е тяхна. Точно така. Те казват, че е тяхна. Видяли ли сте един документ да доказва това? Не, ама как ще си вкараме кабелите в тяхните шахти? Значи ако те не случи рекетират. договор? Затова Точно той така. казва, че те са част от решението, а не са част от проблема. Аз не мисля, Защото че той те има са- решение в момента от тяхна страна. Да. А другото, което Рекетират. също ми беше много интересно в това интервю, е, че той каза, тези цени, които ние сме дали, са под себестойността, която ние плащаме. Каква себестойност плащаме? На кой плащаме? На кой плащат и На какво кой? плащате? Това е много И не интересно. случайно в закона за електронните съобщения е предвидено еднократно обезщетение, защото тия шахти са изкопани еднократно. Значи тогава Стълбовете да са поговорим. поставени еднократно и затова ти плащаш еднократно за това, което ти евентуално би увредил за 10-те години там на твоето съществуване или 15-те години, докато смени технологията. За това. А всичкото друго, което се предлага на хората като договор, това си е поднешки грабеж. И най-лошото е, че това в много случаи се осъществява съзнанието и активното участие на интернет доставчиците. Мир да има, кой откъде дойде ще му давам пари, само мир да има. Това е там... Да, ама накрая вече почват да закъсват в момент на криза и накрая няма мир да има, защото вече се режат кабелите. Да. Хубаво е хората също знаят, че това, че ние се обединяваме, доставчиците не трябва въобще да ги възпрепятстват те да се обединяват. Защо? Защото ние сме малко. Дори всички доставчици се обединим не е достатъчно. Трябва и хората да участват в тази акция. Защото без тяхната игра, без тяхната роля, ние самите сме хора. Ние сме най-малкото, ние сме граждани, не сме само бизнесмени. Не се занимаваме само с интернет. Ние живеем в тази държава и плащаме данъци, а не. Утре държавата ще ни изгони на улицата с това, че ни спира бизнеса. Утре, когато ни изрежат всички кабели, ние няма да имаме същия ресурс. Докато Viva.com и други големи оператори ще имат ресурса да си ги пуснат кабелите и ще кажат, охо, ето дупката, тази сфера в момента се отвори. Айде, мерси. Значи разчистване на пазара е това, а не е с цел красота. Защо? Ако е с цел красота, режеме всички кабели, става най-красивата държава в света. Обаче, тук гладаме само кабелите на определени хора, нали? Даже ако са един сноп, вадим от този сноп кабела на този, дето уж му е законен кабела и режем останалите кабели. За какво говорим тогава? Освен това, хората не знаят, но повече не са се интересувани, но инфраструктура реално истинска няма. Защото тези шахти не влизат във всяка една кооперация. Тези шахти спират до кооперацията. Пред нея. Там тръби са стари. Ние как вкарваме тия кабели в кооперацията? Няма как да ги вкарваме без Вие сте да късметили, че е пред кооперацията, в Перник са на 20-30 Да, метра от но кооперацията. Ами никак. Защото един проект да мине през ДНСК да го одобри за строеж, това минава много време. Докато ДНСК го одобри, докато общината го одобри. Значи, Със сигурност трябва да има някакви правила. Правила трябва да има 100%. Никой не е против, че трябва да има правила. правила. Но те трябва да са съобразени с скоростта, с която се развива технологията в нашия бранш
светлин. Точно. А закона е по-бавен и от Охлев. Според закона ти какво правиш? Отиваш, казваш, аз искам да се занимавам с това, те веднага ти казват да. Ти тогава тръгваш, почваш първо трябва да си намериш пазар, нали? Някой квартал или част от село или нещо такова, дето е забравено от